Във връзка с възникналия инцидент, с взрива на автомобилната газова бутилка, искам да ви съобщя, че е образувано досъдебно производство, което се наблюдава от Окръжна прокуратура град Добрич. Към момента са извършени необходимите следствени действия, а именно извършен оглед на место происшествието, разпитани са свидетели, съответно се изисква необходимата техническа документация, както и са назначени необходимите съдебно-медицински и технически експертизи. От происшествието има две пострадали лица и двете са жени. Приети са в многопрофилната болница за активно лечение град Добрич, като едната, за съжаление, в по-късен етап е починала, а другата е в, мога да кажа, стабилно състояние. Това е информацията за здравословното им състояние към момента. Съответно, след като се изготвят експертизите и получим заключенията, ще имаме и отговора за причината за станалото происшествие. Към този етап това мога да ви съобщя. Има ли информация кога за последно е проверявана? Ами, точно за това казах, че се изисква необходимата информация, за да проверим и да уточним кога е монтирана, къде е монтирана, кога е проверявана. Това ще влезе в заключението на техническата експертиза по отношение на монтажа и експлоатацията на автомобилната газова уредба. Включая и газовата бутилка, която спада към тая уредба. Какво всъщност се е случило, господин Тодоров? При подход за зареждане на автомобила е бил започнало зареждането с гориво метан, следствие на което гръмва газовата бутилка на монтирана в автомобила. Какви Това са версиите, по които се работи? На този етап е, нали, естествено много рано да се каже, но мога да ви уверя, че се работи абсолютно всички хипотези, съобразени с нормативната база в Република България по отношение на изграждане, въвеждане в експлоатация и съответно безопасност при работа с газови уредби, включително и автомобилни газови уредби. И все пак? В смисъл? Къде се търси причината? Ами, в бутилката? В момента аз ви казах, че ще бъдат изследвани абсолютно всички хипотези. Тоест, където има досег с експлоатация на газова уредба, ще бъде проверено. А самата колона? Ами то също влиза в... Колоната за зареждане. Да, то също, то е един комплекс в нормативната база, в която започва от газопреносна система, докато се завърши с автомобилна газова уредба. Тоест, и всичко на станцията проверяват? Или? На практика ще бъде проверено всичко. Има ли нормативно изискване по време на зареждане с метан? Това също ще бъде проверено, съобразно наредбата за работа с автомобилните газови устройства. Уредба, по-точно казвам. Но трябва ли да има хора в автомобила или не? Казах ви, ще бъде проверено. По закон как е? В момента, как да ви отговоря, по закон. Трябва да се запознаем с съответната нормативна база, за да ви отговоря точно и конкретно. Двете жени на каква възраст? Едната, починалата жена е на около 60 и няколко години, но другата не знам. Майка и дъщеря? Да. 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 И дъщерята е била водач ли? Да. Но тия вече конкретики са от разследването, нали, съжалявам повече. Това е което можем на този етап. В момента бензиностанцията работи? Не. Затворена? Да. А сте имали предписания да бъде затворена? О, това трябва да се изпълнят съответните контролни органи, които ще отидат, ще проверят, че съответните, те ще дадат съответните предписания. Ако установят, нали, съответно нещо нередно. Аз там нямам компетентността да говоря от тяхно име и да констатирам неща, които са от тяхна компетентност. Досъдебното производство за какво? По принцип в този случай е по 123 от наказателния кодекс. Тоест? Занимарливо изпълнение на правно регламентирана дейност, представляваща повишен източник на опасност. Това е. Това е члена по 123.